Gdzie igraczka? Gdzie? Дрожда тасачка. Дрожда тасачка. Да, действительно. Дрожда тасачка. Дрожда тасачка. Браво, Зевс! Браво, вообще! Дрожда тасачка. Сега ще ти се шампион. Това показва, че има характер, това закапване. Да, дрожда тасачка. Държи, дрожда тасачка. Браво, вообще, държи. Браво, Антонче, браво, ти си победител! Браво, Разлесо, той е победител! Браво, Разлес! Браво, ти си победител, Антонче! Той може да научи да хапи и хора, и кучета. Има сега дръжналта сръчка. Има много самочувствие, много мощно има в него. Ще стане картач. Иска мачкане здраво, като стане голям. Дръжналта сръчка. Мачкане докато се прочи. Дръжналта сръчка. Някакъв пробив да има, ето го пробва. Това е пробив в обучението, иначе на контра не става. Дръждал, бе! Да, мислим, как издържава първо. Да. Дръждалта сегачка, бе! Имаш ли нещо? Дръждал, бе! Ти си шампион, бе! Дръждалта сегачка, Зевс! Ти си истински шампион! Пусти. Браво на това момче, бе! Браво, бе! Браво за играчката, бе! Браво, бе, Зевс! Браво за играчката, бе!